Да, добре, много ви благодаря, че ми бяхте на гости. Все пак, преди да се разделим, искам да видим това видео, за което вече ви споменах. Всъщност, новината за скандала роди нашата рубрика Десертът. Оттам тръгна всичко. А какво се случи точно? Вижте. Кой номинира, на каква база, как разбират кой заслужил и кой не заслужил, какъв е критерия, как ги разграничават. Отваряме официалния сайт на BG Hip Hop наградите, където с колумбиеца ще коментираме някои от номинациите и кои хора трябва да присъстват и кои не. В момента се намирам на страница Пробив на годината за 2012 година. Какъв коментар, който ще направиш за тези номинации? Лично според мен, нали са хип-хоп награди, не би следвало да има поп или R&B изпълнители в нещо подобно. Нали? Виждам тук редица такива. Нещо е виж Клавдия, Михаела уникално пее, страхотно направо, много готино пее мацката, ама тя все пак не е, нали, хип-хоп. Сани, Алекса, тя... Аз Дена не мога да се сета. Дена беше една, дето на един пазар подскачаш в Германия. Мисля, някакво такова момиче. Сега Голди, айде, окей, нали, казваме супер. Това момче не го познавам, дето пише нещо или мъж ли е. Тук е ни Мартини, нещо им. Ти представи си, има колко много песни има в България, колко много танцори има в България и как двама-трима човека ще могат да разберат всичките тия неща. Затова хората навънка правят такива академии, в които всеки един лейбъл казва: ние през годината сме направили това и това и това. Видяхме в уния, другите са направили това и това и това. Хората дават някакви свои предложения, нас това не е харесало и взимат всички такива голяма маса информация и обработват. Това не може да стане от един, двама или 5 човека. Аз им обещах, че ще им помогнем с цялото ни знание, да може така, че вторите награди да бъдат далеч по-прозрачни, да бъдат по-на време. Сега, понеже в България всички хора гледат да убият нещо преди да се роди, ние не искаме да го убием преди да се роди, искаме да му помогнем, ние не сме градини, ние не сме в България някой тръгне да прави нещо и всички почват: много е гад. Вече има достатъчно музика. Ние почнахме да правим хип-хоп партиите само на български език. Ако си спомняш, до преди 3-4 години имаше върховно поп-фолк държава. На света най-силно развитията циганска манешка история. И изведнъж какво правим? Има и награди, има работи. Хубаво да се случат такива неща. Ние ги приветстваме и се надяваме да бъдат прозрачни и да ни радват. Те потърсиха среща с нас, изкоментирахме всичките тия въпроси. Те казват, че към днешна дата те определят номинациите, чисто самите организатори на това нещо. Добре, а ние да им благодарим все пак, че те са направили поправки по тези номинации, където трябва. И да се надяваме до година нещата да се получават още и още по-добре. Да, и че се слушат в хорското мнение, както го направих. Това беше всичко от днес. Ще ви събудим и утре, точно в 7 без 15, а след 9 аз ще ви очаквам отново. Сега обаче ви очаквам Мавриков и Баркот. Останете с TV7 и бъдете по-усмихнати. Нищо, че някой ви е издразнил вече.